да е бърз, да е по-готин от на съседа и да не струва много. Май повечето от нас търсиме точно такъв лаптоп. Аз съм Ники от PCStore.bg и днес ще ви представя най-новия и достъпен лаптоп на Asus K555. Първото нещо, което ни прави впечатление, е изчистеният дизайн и алуминиевият горен капак, на който гордо стои логото на Asus. Отваряйки лаптопа, откриваме, че и вътрешната му част също е направена от алуминий, но за разлика от външната част не е полирана и отпечатъците се задържат доста по-трудно. За сравнително тънкия корпус спомага и вградената в самия лаптоп двуклетъчна литиево-полимерна батерия, която според данни от Asus ще запази пълния си капацитет до 700 цикъла на зареждане. Това е два пъти повече от масово предлаганите досега батерии и хората, използващи го в движение, ще го оценят. Като функционалност имаме всички необходими комуникационни портове, дори и аналоговият VGA изход, който производителите често пренебрегват, търсейки изтънения дизайн. Добрата новина е, че спрямо предните модели са си взели поука и отдолу оставен сервизен капак, през който може да добавите още до 8 ГБ системна RAM памет, без да се налага да разглобявате целия лаптоп. За звука, тук имаме на разположение два говорителя Sonic Master, които са производство на Asus и благодарение на вградения софтуер Audio Wizard може да ги настроите според приложенията – игри, филми или музика. Разглежданият модел е с енергоспестяващ Core i5 процесор, 8 ГБ RAM и външна видеокарта NVIDIA GT840M със собствена памет. Full HD матов дисплей, при което липсват отблясците на светлина и предпазват очите ви при по-продължителна работа. Всички налични конфигурации на Asus K555 може да намерите на линка под видеото или директно на сайта ни pcstore.bg. В началото казах, че това е подходящ лаптоп, дори ако решите в свободното време да разцъкате някоя игра. И за да потвърдя моите думи, пуснах някои интересни заглавия. В видеото се вижда геймплей от GTA 5, Call of Duty и Dota 2, които на Full HD и средни настройки на графиката можеха да предоставят достатъчен брой кадри за приятна игра. Докато играех, отново оцених системата за охлаждане на Asus iCool, която дори след няколко часа игра поддържа нормални работни температури на корпуса. Лаптоп за всичко. Asus K555 е една чудесна машина от среден клас, която се отличава най-вече от другите модели с здравата си изработка, изчистен дизайн, висока резолюция за детайлна картина и параметри, подходящи както за работа, така и за игри. Разбира се, очаквам вашите коментари, мнения и препоръки отдолу под видеото, както и на нашата Facebook страница.